И какво става, хора? Съм Вадик на SBG, днес тук с мене. И днес, както виждате, ще играем на Paladins. Между другото, в момента стримваме. Той стримва, аз снимам. И сме на живо. Ама и това, което ще гледате сега, ще бъде клип. Да. Така че, ще видим, може би всяка събота и неделя ще качваме по... Ще стримваме, по-скоро да. Мали, виж ги, те ми имат 8 лева, Олекси 7 лева тира. Ма нямат танк. Имат танк, да работят като танк. Ама той е хилър. Да, ама има живот, само за изпускане. Почти съм си купил това в този стрим, сигурно си го купа. Добре. Не ти лаги? Не, въобще. Явиш на стрима да не лаги. Да, аз гледам, не лаги. Между другото имаме един абонат, още. Верно? Имаме 163. Това са хилюзо. Мишка. Само аз мога да соча. На том, ако спомнеше с предишния стрим, какво ни направиха? И то път сигурно ще ни направи. Аз се видявам, тя не се заспуска. Какво става? Ого, да, я взех. Първ блок. А, той е зад нас? Фак, те са отсякъде. Да, затова го... О, ние играем на такова. Взяли? Айде, те ни биха, брат. И сега там. Е, зад нас, зад нас. Зад нас. Чакай, чакай, чакай. Взима дабъл. Да му се не знае, бе. Абе, то Олекса е много силен, бе, брат. И аз ще мина за тях като Лекс. Чули? О, защо той си дърво... пуснах? Майко... Какво е? Не мога да... Не, не. Те ще ни бият. Ла, това се играе до 400. Аре бе, къде сте? Тук съм е, спокоен, дойдох. И то на време и умрях. Да, бе, страхотно дойде. А, но за зилните яла, брат. Аре, убийте го, е. Е, какво правят тия? Аз докато се покажа и айде. Еш, това дърво ма цепи от някъде. От ляво. Само така. Айде, лута си пусна. За тебе! Аз му викам за тебе, той си продължава нашия брат. Оф! Ай, стига, бе. Ай, си за тебе. Я пускай само на пусна пейлоуд. Не, то така не е интересно. Еми, гледай, то така още по-интересно. Аз съживявам, умирам, съживявам, умирам. И той ме убил с улта, брат. Е, добре, как? И двамата са все по наплюнка, винаги става така. Ами да, е просто те те убиват, нали? Ммм. Не, не, не. Какво си мислиш, че? Между другото, качвам и клип, така че мога да лагвам от време на време. Ти ли бе? Да, бе. Е, защо? Е, защото точно не си е качил. А, качваш? Да. Мале, тука ги направи. Не! О, бълът! Какво става, бе? Глед сега то откъде е цепи. Ам...
Стигнахме 100, това е важно. 100 пътирата няма да ми избяга. Мали е то спуснулото. Виж го това дърво, кама гони, бе! То това дърво е на 17, брат. Бегай! Абе как, па как ми правят по толкова демиджи? Брат, то спусна лута! Бра! Те не ни биха вече, бе. Не! Yes. An enemy is savage. Те сега няма как да не убия, то си. Хора, пред вас докладваме, вижте тя колко са силни, просто те не ни дават шанс. Абе ти ли ме, брат? Ти ли ме? Ти ли ме, брат ми? Мали... Абе, я чувствам, че той е същи гюри като мене, а ми взима повече демидж! Гледай бе, добре това дърво! Аз ти казах, че дървото е танк, ама ти не ми вярваш. Добре, поне ми за някакъв чест да... Дървото, нали? Да, разбира се, това брат ми. За момент помислих, че съм аз, ама... Не се сбъдват мечтите. Е, тука дед ме уби! Гледай тука колко мръсно ме уби! Гледаш ли ся? Погледни! Вижда колко го оставих! Гледай ся! Вижда колко го оставих, той ще използва лута да ме убие! Не взе мен. О, ти си best frontline. Това е някаква магия. Това имам един чест. Айде да отваряме го така. И... Бом. О, добре. А, между другото ми остават само... 1000 парички, но айде... Я не пускай за малко. Добре хора, надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се ако сте нови. Гледайте стримовете. Ударете камбанката. И чао.